Бих ли си купил собствен имот? Тема, която много от вас всъщност разискват. Аз бих казал не. Защо? Сега ще ви кажа. Първо, когато си купуваш собствен имот, ти го базираш в повечето случаи на емоция. Емоция, която съм видял в страшно много приятели, мои близки, които си казват: аз си мечтая моя живот да се случи по този начин, който, разбира се, веднага включва хубава кола, хубава къща. Тези две неща ще изядат повечето капитал, който вие имате и който, между другото, може да ви направи много по-богат, ако не го затворите в някакви тухли и една кола. Защо? Защото когато си купите къща и дадете 300, 400, 500 хиляди, ако сте късметли да е на такава цена, всъщност вие затваряте капитал, който не работи за вас. Вашия имот не е инвестиция. Това, че той ще стане по-скъп, инфлационно е така, но вашите пари, които вкарвате там, може да работят за вас на много по-висок процент. Особено когато ипотечните кредити в България са под 3% на ГПР. Така че замислете се, искате ли да си купите ваш имот, където да затворите всичкия потенциал да бъдете богати?